Вижда ли се? Идеално. Започваме. 2 часа. Значи говорихме около това как трябва да се отразяват в протокола успешните и неуспешните опити при скок на височина, същото е при овчарски скок. И за грешката, която на този протокол се вижда как е допусната от съдиите, да дадат на състезателка, след като е пропуснала първи опит на дадена височина, да направи втори опит на същата височина, което е недопустимо. Иначе, когато състезателите бъдат изведени при скоковете и вертикалните скокове, това е все едно за всички скокове, им се дава възможност да направят няколко пробни опита и тези пробни опити де-факто са в неограничен брой, в зависимост от това какво време остава до да почне на състезанието. И другото, което е характерно, трябва да се знае, че трябва да се спазва безопасността от гледна точка на това един съдия с флаг да дава възможност да се прави пробен опит или да не допуска да се скача в тръпа и дори да се правят засилване по пътеката, когато самият трап пясъка се заравнява. Когато става дума за скок на височина, там пък имаме скачащи от лявата и от дясната страна, които имат различни от скачащи изходни позиции. И тогава е възможно двама състезатели, заксилайки се един от едната страна, друг от другата страна, да допуснат грешка. Това нещо не трябва да се допуска, защото засичането на двамата състезатели пред летвата може да доведе до съприкосновение и затова съдията обикновено дава възможност тези, които скачат от едната страна, да направят своите опити и след това да даде възможност на тези, които скачат от другата страна. Друг е въпросът, когато става дума и за овчарския скок, как се правят предварителни опити, без да се слага някаква височина, след това се слага то не е летва, а пробна такава еластична импровизация за височините и след това започва да се слагат самите летви за пробните опити. Също тук се използва повдигането на летвата, така че да отговаря на изискванията на състезатели. Има състезатели, които по-дълго време правят опити пробни без летва, има състезатели, които искат да повишават постепенно своите скокове, слагайки летва и всичко това трябва да бъде съобразено с желанието на състезателите и реда, който е даден в групата, която ще участва. Всичко това, естествено, не се спазва някаква последователност и в зависимост от това, кой с какъв разбег по дължина е, кой от коя страна скача, старш съдията или друг съдия от групата или съдиите, които ще обслужват дадената дисциплина, се занимава с определенето на този някакъв ред за безопасност. Следващия слайд. Дай следващия слайд, да. Тук, когато започне състезанието, е дадено, че е възможно на всички състезатели, нали, които участват в състезанието, да им се даде възможност, нали, да изпълнят своите опити, след като с предварително старш съдията е упоменал кога започва да тече времето им за опит и в рамките на допустимото време за опит, което го виждате на таблицата, състезателя трябва да започне своето засилване. Тоест, засилването е част от опита, а времето, което е определено за изпълнението на опита, фактически се отчита до началото на това засилване. И ако някой състезател по време на засилването прекъсне изпълнението на своя опит, иска да се върне от начало и от начало да започне своето засилване, то това време вече тече от първия момент, когато е тръгнал да се засилва. При второто засилване вече той трябва да е в рамките пак на това допустимо време за изпълнение на опит. И от тук нататък трябва да се съобразяваме с тези времена. Когато започва състезанието, на всеки състезател му се дава 1 минута при скоковете за изпълнение на опит. Когато напредне състезанието и в дисциплината остане да състезават 2 или 3 атлети с реални опити, нали, то тогава на всеки състезател на скок височина му се дава възможност да почне на опита 1 минута и половина, а при овчарския скок 2 минути. И когато остане сам състезател в сектора, то при скок на височина, когато му се даде знак, че започва да тече неговото време за изпълнение на опит,
то това е 3 минути, а при овчарския скок 5 минути. Ако се наложи по някакви обстоятелства даден състезател да прави 2 последователни опита един след друг, то времето, което му се дава да изпълни този опит, е 2 минути за скок височина и 3 минути за овчарски скок. Когато обаче даден състезател не е започнал своите скокове, а например в сектора са останали 2 атлети или един атлет, който скача, а другия все още не е започнал, то този състезател, който не е започнал, нали, за първия си опит за състезанието му се дава 1 минута и след това влизат в времетраенето за опит спрямо таблицата, което се отчитат колко състезатели има останали да състезават в дисциплината. И така, това е основното около времето за започване на опит. Това време се отчита от съдия. Този съдия, следващия слайд, този съдия де-факто отчита времето с часовник, може би ще вземем един от следващия сайт, и няма значение тук. И този часовник се вижда от състезателя и се вижда и от съдиите. И в момента, в който на състезателя му останат 15 секунди преди да изтече съответното време, съдията на часовника вдига жълт флаг и го държи, докато състезателя не извърши своя опит. Този жълт флаг не се явява като предупреждение или някакво наказание към състезателя. Напротив, той е в негова помощ да му покаже, че след 15 секунди, откакто е вдигнат флага, започват да изтича неговото време за опит и ако той го пресрочи, опитът ще бъде обявен за несполучлив. Сега, среда, по който ще участват състезателите в скоковете, се определя чрез жребий. Кой след кого ще скача? Естествено, състезателите могат да пропускат определени височини, където естествено се нарушава този ред, но в крайна сметка последователността на повикването се спазва, когато един състезател откаже дадена височина, се вика следващия и т.н. Кой е зависимост, кой докъде е стигнал. Между атлетите и треньорите в техническите дисциплини отдавна е разрешено да има контактуване, дори така напредаха нещата, че треньорите записват скоковете със своите таблети, състезателите отиват близо до тях, треньорите държат таблета, да даже и състезателите го държат, но таблета е извън зоната, сектора на скоковете и там зоната на състезанието. Има там някакви такива последни такива доуточнения на тези много въведения, да ги кажа, но използване на технологиите в скоковете за придобиване на реална представа от състезателя на това каква техника е вложил в самия скок. Важното е обаче да се знае, че на проверката по време на състезанието се следи дали състезателите спазват правилата и това, което е забранено да се изнася в сектора на скока или в сектора на скоковете, нали, не трябва по някакъв начин да се появява в ръцете им пак и по този начин да бъдат предупреждавани с жълт картон от рефера или пък дори да не се стига след тези предупреждения и до втори жълт картон. Когато говорим за скока на височина и вертикалните скокове, имаме една последователност, която преди състезанието се определя от рефера на дисциплината, кой фактически в какъв ред, какъв е реда, по който ще протече самото състезание. И в този аспект как ще се повдигат летвата. Тази последователност естествено е предварително обявена, състезателите я знаят и спазват. Когато обаче се спазва тази последователност, трябва да се знае, че летвата, докато има състезатели, състезаващи се в повече от един, то летвата не може да се повдига по-малко от 2 см при скок височина и с по-малко от 5 см при овчарски скок. В такъв смисъл, че когато остане състезателя сам, той вече може да иска всякакъв повдигане на летвата от 1 см до няколко и т.н. Те са свързани с рекорди, билото на състезанието или пък на съответния регион или т.н. Но чак когато остане един състезател, той вече може да пожелае съответна височина с консултация с главния съдия, по-точно старши съдията и рефера, на какво да бъде поставена летвата. Докато обаче не остане само един състезател, остава това. Може да се вдига приз 5, приз 4, приз 3, но не по-малко от 2 см.
овчарски скок пък през 10, преди това през 20, през 15, през 10, но не по-малко, през 5 см. И другото изискване, което все пак до някъде определя техниката при скока, при скоковете, това е за скок височина, където изискването е да се отскочи от един крак. Тоест, не може да бъде осъществяван отскок от два крака. Това най-често се допуска при малките деца, които обучавайки се да скачат, често пъти отскачат наистина с два крака, при гръбно претъркалеж, и на състезанията за по-малките възрасти съдиите трябва да са особено внимателни, да контактуват и с треньорите, без да дават указания на децата, но при наблюдаване на това как отскачат дори при загряването, да обръща внимание на треньорите, че детето е в нарушение и трябва действително да изпълнява изискването за отскок от един крак. Сега, при скок височина явно засилването е в рамките на сектора, който е определен, той е широк, няма възможност да се каже, че ти си вътре или извън сектора, винаги си вътре в сектора, докато при овчарския скок имаме пътека за засилане, но е разрешено засилването да става дори и успоредно на пътеката, извън очертанията на пътеката. Единственото изискване там е, естествено, да поставиш пръта в съндъчето и да не пресичаш равнината, която е от нулевата линия, дигната нагоре къмто по вертикала. Следващия слайд. Давай следващия слайд, Силена. Аз ги сменям веднага, обаче явно нещо бавно забива и за това малко. Добре, окей. Когато защото има някъде снимки, явно са по-тежки. Овчарския скок, изискването за ползването на прътовете е свързано с това, че тези прътове са първолични. Не може състезател да скача с прът на друг състезател, което е негова собственост, без да има неговото съгласие на този състезател. И случая се на такъв ферплей, когато една състезателка даже беше съвсем скоро преди година, чупи пръта си, падна за щастие, не се нарани и нейна съперничка предостави прът, с който тя да направи своя следващ опит и той беше успешен. Другото, което е характерно обаче, прътовете, както лични, така не са ограничени с тяхната дължина, нито с тяхната твърдост. Всичко това е въпрос вече на технология, на тактика, на умение и т.н. с каква по твърдост и дължина на прът ще използва даден състезател. Но пръта, за да запази своята твърдост, често пъти се прави, допуска се намотки на пръта, място на хващане, както и на място, където долу край, където е тапата. Но при тези намотки първо трябва да са с бинтове, с рипопласти и други, които да са равни и да не се появява каквото и да е място, което да се увеличава своята плътност, да прави някакъв вид такъв застъпване на лентата и да създава някакъв пръстен, който да служи като способност за укрепване хвата на самия състезател към пръта. Такова нещо наблюдахме преди известно време. Една състезателка дори стана европейска шампионка и съдиите не бяха догледали това, че тя имаше такъв пръстен при намотките и това помагаше да едва ли не при оттаскването от пръта, при отделянето на летата. И на едно състезание тя стана, гръмна пресата, в фейса веднага ни съдите реагирахме, направихме записи, скриншотове на самия екран, какво и как действително държи пръта и къде е тази намотка, ето тук, както виждате. И реагираха, не че да не анулираха опитите и т.н., но тази състезателка повече не се появи в сектора да скача на овчарски скок. Явно беше разобличена по някакъв начин и тя явно видя, че по друг начин пък не може да се представи добре и освен използване на такива вид пръстени. Така че не е разрешено такъв тип намотки по пръта. Другият въпрос е, че е интересно, че в бяганията, по-точно в овчарския скок е разрешено ползването на ръкавици. Обикновено това са такива латексови, които уж подобряват хвата на пръта, но обикновено състезателите използват липливи вещества, с които пръскат и пръта и дланите си, за да могат да имат по-добре сцепление при хвата. Продължаваме нататъка. Така, кога се счита за неуспешен опит при скок височина? Казах ви, когато летата не остане върху поставките на стойките, когато при преодоляването на височината, с която и да е част тялото докосне земята, включително площта за приземяване зад вертикалната равнина, например, представете си, дете се засила, наближава летвата, подпира се на дюшека и се връща и вика, аз продължавам мощен път се засила,
то вече е направило нарушение на вертикалната равнина, издигната от долната линия, която беше под стойките. Ви я показах и в 3 метра вляво и вдясно спрямо от тях. И предната част на тази линия трябва да съвпадне с предната част на летвата скок височина и тази вертикална равнина ми трябва да се нарушава. Както и при засилането, ако направи бягане по зага, по сантиметри, то не трябва да настъпва тази линия в последните си 2 крачки. 3, защото точно там се появяват най-честите нарушения. Когато преодолява летвата, е възможно, следствие на това, което маховите движения, в един момент да оставим впечатление, че краката или нещо друго, преди да минат над летвата, са минали под нея и са пресекли тази линия, но следствие на гъвкавостта той се е прехвърлил общия център на тежестта и тялото над летвата, то това не следва да се счита за нарушение. Както не трябва да се счита за нарушение и докосването и на дюшека при маховото движение. Но ако се стъпва на дюшека при отскока, след това с махове как се използва по този начин, по някакъв начин да се отласа от него, то това си е пар екселанс нарушение и се счита за неуспешен опит. Продължаваме нататъка. Ето го пак този неуспешен опит при овчарския скок, който ви казах, как летвата е застанала върху така наречената планка, поддържаща щифта и счита се, че при този начин опита се счита за неуспешен, защото летвата не е останала върху поставките си. Продължаваме нататъка. Около предната част на съндъчето, откъмто тръпа за приземяване, виждате къде е, горният ръб на това съндъче дава насоката за нулевата линия вляво и вдясно спрямо на скочището и от тази нулева линия напред се издига една вертикална равнина и не може преди преодоляването на летвата състезателя, с която и да е част на тялото или пръта, докосне, включително и площта за приземяване зад тази вертикална линия. Така че нулевата линия се следи от съдиите дали някой състезател не спре, не остане в това положение. В случая вече сме в нарушение на вертикалната равнина. Продължаваме. Неуспешни опити при овчарския скок са опитите, когато с ръце, преминавайки над летвата, някои състезатели се опитват да добутат така на летвата, защото знаете, че там поставките гледат по посока на дюшека и тогава състезателят с леко ги бутайки по посоката, от която той се е засилил, я наместват летвата и така тя се остава на поставките. Съдиите и камера следи дали състезателя не манипулира оставането на летвата върху стойките благодарение на наместването и с ръцете. И така, де-факто, се получава нарушение. Да. Друг казус при овчарския скок е, че когато състезателят се отласне и остане хват върху пръта, той не трябва да премества ръцете си една върху друга. Знаете, там крайният вариант е как при "Ну погоди вълка" се катереше под пръта, за да се скачи догоре до летвата. Тук това не може да стане, но прихващането от една ръка на друга, преместването на ръцете, преместването им по-нагоре от хвата по време на скока е забранено, както е забранено и другия вариант. Сега, особено в България, често пъти височините, които се преодоляват, са по-малки, отколкото е височината на прътовете. И състезател, който преодолява височината, падне, обаче прътта продължава къмто летвата. Докосва се до летвата и може да я събори. Значи при това положение имаме фал. Или пък прътта докосне страничната стойка на овчарски скок и летвата падне. Пак е нарушение. Дори на времето, дори прътта, ако минало отдолу под летвата, но падне в посока на скочището, пак се е считало за фал. И тогава един от нашите треньори, Димчо Бъчваров, доцент Димчо Бъчваров, пише до Международната федерация по негова идея и казва, че при положение, че летвата не е съборена, прътта нищо, че е минал под летвата по посока на скочището, но нищо друго не е нарушил, защо трябва да се счита за неуспешен опит? Тогава се взема решение, че това се счита за успешен опит. Но в случая, когато летвата е по-ниско от височината на прътта и прътта си облегне на тази летва, то състезателя не трябва да взема летвата сам, без да е получил за това разрешение от старш съдията. Старш съдията е този, който следи дали летвата, която е докоснала, по-точно дали прътта, който е докоснал летвата, има движение и с това свое движение ще може да се събори. Чак когато се увери старш съдията, че прътта е останал в някакво положение, в което не се движи,
летвата няма опасност да падне, може да даде разпореждане, че състезателя може да си вземе пръта и да се изтегли от скочището, тогава опитът ще бъде сполучлив. Но ако състезателя избърза да се вземе пръта или хване такъв падащ прът към летвата, защото може и прътът ти първа все още се движи към летвата, състезателя се приземи от душека и посегне и хване пръта, който отива към летвата и може да го събори, то тия действия са неправомерни и старш съдията отсъжда несполучлив опит. Продължаваме нататък. Ако по време на състезанието някакъв прът се счупи, както например на тази състезателка, как се е счупил пръта, не дай си Боже, нали? Това е много опасно, както за самия състезател, който пада и неизвестно къде, но не е в съндъчето, но виждате тапата некъде е свърчала, определени парчета от счупения прът също фърчат ляво-десно, тогава не ми се мисли какво може да последва и за съдите, които са наблизо, или пък наблюдаващи, които са встрани, защото парчетата отскачат с някакъв необразим трясък и скорост и не се управляем човек да се предпази, просто който стане, да се казва. И обаче след такъв опит на състезателя му е разрешено да го повтори, ако всичко е наред с него и той има желание, нали, като намери друг път и да повтори опита. Продължаваме нататък. Как се решава постижението, кой е победителя в едни състезания, ако имаме еднакви постижения? Първо сега правилника от няколко години разрешава, че при равенство състезателите може да се договорят и ако всичко е равно между тях, да не се решава спора, а просто равенството да остане. Видяхте 4 златни медала на овчарски скок тази година при девойките под 18 години. Защо? Защото всички бяха скочили на височина и по-нататък никой не беше продължила и така се получи равенството. Ако не е записано в протокола, при нас това го записваме, че няма надскачане, равенството остава. Но има състезания, в които състезателите предпочитат да продължат да скачат до определение на победителя. Това са обикновено състезания, където се дават големи парични премии и тогава първото място носи доста благодетелствено, отколкото ако го разделиш с някой. И тогава започва надскачане, в което трябва да решим кой от тези, които са завършили в един момент състезание с равно постижение, как ще бъде определен победител. Първото нещо, трябва да ни е ясно, че равенство имаме тогава, когато е преодоляна една и съща височина, от един и същи опит за тази височина, да примерно от първия или пък от втория, но двамата състезатели се преодолели от едно и също опит. И след това се гледат броят на неуспешните опити, включително и на тази височина, на която е равенството. Ако броят на един състезател неуспешни опити е повече, то този състезател е на по-слабото класиране, т.е. по-малко грешки, при цялото състезание отива напред. Обаче, ако и тук имаме равенство, тогава започва на състезателите могат да се класират на същото място, казах ви, но може да се направи и така нареченото надскачане. При надскачането, следващия слайд, при надскачането се взема предвид каква е била височината, на която се скача на графика на повдигане на летвата. И както се види, коя е последната преодоляна височина, на която е равенството, то се прави опит на следващата по графика непреодоляна височина. След като се направи опит, ако всичко е успешно, то летвата при скок височина ще се вдигне с 2 см, при овчарски скок с 5 см. Ако е неуспешен опита на тази височина, летвата ще се свали надолу с 2 см, при скок височина, при овчарски скок с 5. И така, ако и двата състезатели едновременно правят грешки или едновременно правят успешни опити, летвата ще се вдига ту с 2 надолу или с 2 надолу при неуспешни опити. При овчарския скок така с 5 см. Докато спорът не бъде решен, докато един състезател не преодолее едната височина и на същата височина другия не допусне грешки. Продължаваме нататък. Ето ви примерната схема. Не знам, защо така сме направили тия слайдове, но по-добре е било тук да ви обяснявам всичко това, отколкото уния надписи там, дето излизат. Значи, протоколът на състезанието е на скок височина за жени. Виждате как е започнато от 175
и летвата се повдига през 5 см до 180, след това минава през 4 см до 188, след това минава през 3 см 191, 194, 197 и стои през 2 см до 199. Започнали състезанието, участвали с 4 състезателки и в един момент се оказва, че те преустановяват своето участие с постижение 188, постигнато от втори опит на тази височина. След този успешен опит, те са правили опити, едни, както е състезателка Д, 3 неуспешни опита на следващата височина, 191. Състезателката А е правила един опит на 191, оставила си 2 опита за 194 и там не успяла. Състезателката Б пък е пропуснала и 191, 194 и правила опити на 197 дори, но и там не е успяла с 3 неуспешни. Състезателката С пък е направила 3 неуспешни опита на 194, след като е пропуснала 191. Но в крайна сметка равенството е ясно. И 4-те състезателки имат успешен опит на 188 и 4-те са го преодоляли 188 от втори опит. Ако имаше една състезателка преодоляла от първи опит, то тя щеше да е победителка. Останалите ще да бъдат класирани по-нататък. Но в случая няма победителка. Всички от втори опит на 188. За да видим все пак има ли някой предимство, броим броя на неуспешните опити, включително и до тази височина 188. И тук виждате неуспешни опити. Колонката как излъчи А, Б и С имат по 2 неуспешни опита преди да последния си успешен опит, докато състезателка Д има 3 неуспешни опита. Те след като имат 3 неуспешни опита, тя отстъпва назад и е класирана на 4-то място. Обаче състезателките А, Б и С де-факто са сравни. Имат по 2 неуспешни опита и еднакво постижение от 188 см. Зато и виждаме коя е последната непреодоляна височина. Това е 191. Виждате, 188 е преодоляна, то следващата непреодоляна височина е 191. На нея им даваме възможност да направят още по един опит. И трите състезатели. Те правят, виждате, в случай са направили и трите по един фал, зато и сваляме летвата с 2 см. И скача с 189. На 189 една състезателка прави фал, това е състезателката С, и не я класираме на трето място. Но двете състезателки А и Б продължават с равенството. След като имаме успешен опит на 189, следва пак качване нагоре с 2 см. Отиваме отново на 191, защото с 2 см качваме летвата, пак им даваме възможност да скачат. Този път състезателка Б успява, състезателка А не успява и в този момент, де-факто, това се решава кой е първи. Първи е състезателка Б, втора е състезателка А. Всичко това е на постижение, което можем да го считаме дори 191, крайно постижение. Нищо, че е направено в хода на надскачанията. Тоест и другата състезателка А пък ще запишем постижение 189, а не 188, като крайно постижение от състезанието. Дори да има рекорд, пак ще бъде признат, защото опитите, направени при участието в надскачането, се считат за редовни опити и могат да бъдат в тях поставено рекордно постижение, да бъде подобрено постижението на състезателките, които участват в надскачането и до преди това надскачане имат по-ниско постижение, както е в случая с състезателки А и Б. Продължаваме нататък. Технически дисциплини и хоризонталните скокове. Тук продължаваме с правилото, че давай нататък, къде са разположени секторите, те са ясни, говори за това, давай следващия слайд. Ето един сектор за скок, дължина е троен скок. Виждате, че той се състои от пътека за силане, дъска за отскачане и трап за приземяване. Сега площ за приземяване. Всичко това е в рамките на стандартите. Пътека за силане, както при овчарския скок 1,22 между двете ограничителни линии, дължината пътеката минимум 40 метра. И другото, което обаче трябва да съобразим е минималното отстояние на дъската за отскок. Когато говорим за скок дължина, минималното отстояние от гледна точка на безопасността е от дъската до далечния край на тръпа да е 10 метра. За скок дължина от дъската, линията на измерване към където отбелязваме фала, до далечния край на тръпа трябва да има минимум 10 метра от гледна точка на безопасността. При троен скок това отстояние от дъската, на троен скок за мъже, която дъска стои при мъжете на 13 метра, до далечния край на тръпа трябва да е на 21 метра. Значи всичко това трябва да се знае и да се изисква за спазване на правилата, защото
Иначе тази зона за безопасност, ако не се спазва, може да се доведе до контузия на състезателите при приземяване. Също друго изискване е за постоянето на дъската спрямо близкия край на тръпа. При скок дължина се допуска дъската да бъде от 1 до 3 метра от тръпа. На Евсала фестивална е от 4 метра. Защо? Защото при положение на 4 метра от нея до далечния край на тръпа ще имаме тия минимални изисквания от 10 метра за безопасност. Така че тук е предпочетено дъската да бъде по-далеч, но да се запази това изискване от 10 метра. Естествено, на малките ние с импровизирана лента така обозначаваме къде е място за скок на 2 или на 1 метър, но това са по изключение. За жените при троен скок отстоянието на дъската от близкия край на тръпа е 11 метра, при мъжете, както казах, е 13 метра. За юноши и девойки младша възраст отстоянието е 9 за девойки и 11 за юноши. Самият трап, в който се приземява, минимално трябва да бъде 2,75, като бъде така правен, че да бъде симетрично продължение на пътеката за силане, т.е. осовата линия на пътеката за силане да бъде осова линия и на тръпа за приземяване, може да бъде до 3 метра вместо 2,75, също симетрично разположение спрямо пътеката за силане в ляво и дясно спрямо нея. Сега, онова, което е характерно по-нататък, следващия слайд за скоковете, е свързано с дъската за отскачане. Първо, това всичко говорихме, даваме нататъка. Тук имаме един сдвоен сектор, както е на стадиона на Васил Левски национален стадион. Двете пътеки са една до друга. Едната се използва за скок дължина, другата се използва за троен скок. Виждате и тук, понеже тръпа е малко по-широк от 3 метра, виждате как при скок дължина е от едната страна обозначен с една лента, плътна лента, която обозначава края на тръпа от лявата страна по посока на скока. Ако е троен скок, то тогава пък тази лента ще бъде в долната страна и ще разграничи дясната страна на тръпа, пак симетрично спрямо пътеката за засилане. Продължаваме нататък. За това говорихме. Да, ограничителната лента и разширението. И тук стигнахме до дъската за отскачане. Тук е така образно направена дъска за отскачане, която има и дъска с пластилин. Вече не е пластилин, говорим за затваряща дъска, въпреки че някъде пак използват пластилин. Малко трудно е това пренастройване на скоковете с този вариант, без осъществена така добра заснимане на дъските, доколко се получава фал на линията за измерването, е пристъпване на равнината, която се издига от края на дъската за отскок и началото на тази затваряща дъска. Но смисълът, че дъската, където за отскок е 20 см, ширината е 1,22 между двете линейки. Продължаваме нататъка. Следващия. Така, ето го и новото изискване с затварящата дъска. Върни един назад. Така, виждаме как затварящата дъска е на нивото на дъската за отскачане, а дъската за отскачане на нивото на пътеката. И виждаме, че тук имаме една линия за отскок, тя може да бъде и линия за измерване, която фактически е основата, на която се издига вертикалната равнина и се заснема дали обувката на състезателя няма да пресече тази равнина или да я докосне. При докосването се дава фаул на състезателя. Сега, дали ще бъде 10 см дълбока, последното изменение е, че тия 20 см плюс 10 см затваряща дъска може да бъде едно цяло тяло, само да бъде маркирана тази затварящата дъска и дебелината на затварящата дъска дали ще бъде 7 мм или пък изобщо тя ще бъде част един нов блок с дъската за скок. Това са вече различни технологични модификации, но важното да се знае, че имаме място за отскок от 20 см плюс затваряща дъска преди линията, след линията за отскок, която е 10 см. Дайте напред, още така, и отиваме на следващото. Така, виждаме стария вариант, да, и старата дъска, да, в който виждахме, че самата дъска с пластилина се повдигаше 7 мм над височината, в този жлеб 1 см на 1 см се оформяше с пластилин и се отчиташе с пластилина дали ще има нарушение. Този пластилин беше от 30 на 45, стигнахме до 90 градуса
Но в крайна сметка отпадна вече това като официално използвано средство дъска, да скока на дължина тройен скок и на големи състезания се използва предходния вариант. Въпреки че гледам по състезания някъде, където, например, някъде се правят турнири в по-такива нисък ранг, се използва и този вид все още за обозначаване, за нарушение на линията на измерването. Даваме нататъка. Излизат състезателите по същия начин, както беше и при скока на височина овчарски скок, правят по няколко опита без определен ред, без да е лимитиран, зависимостта рефера какво време разполага, за да каже, че идва началото на състезанието. И единственото нещо ви казах за безопасността, да няма именно нарушение на това безопасността, когато се заравнява тръпа и някой да изпълняват скокове и да се наранят. След започване на състезанието, нито тръпа, нито пътеката за силане могат да бъдат използвани като тренировъчна или с цел загряване. Стороната се използва само за състезателни опити. Продължение нататък. Пак същата работа за белезите, ви ги показвах за овчарския скок и тук са така. Белезите се предоставят от организатори, се поставят страни от белите ограничителни линии на пътеката за силане. Да, нататък. От 1 до 2 берега, да. Това също говорихме. Да, нататък. Така, забранено е драскането с тебешир върху пътеките и зато и такова нещо не се допуска. Ако нямаме допълнителни раздадени белези по-точно, то състезателите могат да използват само за лепващите си ленти, които са в размер 5 на 20 см. Забранено да се използват маратонки и обувки, които да ни показват като белези за засилването. Продължаваме нататък. Времето за опит при скоковете, тук вече при всички положения 1 минута, само и единствено при хоризонталните скокове. Единствено, когато се налага един състезател да прави 2 последователни опита, му се дава време за опит от 2 минути при втория опит. Продължаваме нататък. Ето е съдийката, която е на часовника за времето за изпълнение на опити. Тук е писано всичко, на което ви казах. Състезателят вижда, че му остават 2 минути, например, прави 2 последователни опита. 2 минути, що му остане 15 секунди, тя ще вдигне жълтия флаг и т.н. Давай нататък. Задължително се изисква, съдиите да поставят ограничения за затваряне на сектора за скоковете, защото много от състезатели по време на самото протичане на състезателите са малко така активни, неорганизирани, да кажа, или пък неадекватни, да кажа, но е възможно да започнат описа без преди това да са били поканени и да им започне да тече времето. Затова съдията обикновено слага един конус, който казва, че сектор е затворен, той в момента или се прави измерване, или се заравнява и т.н. И чак когато се махне конуса, де-факто някой счита, че от тогава започва да тече времето да изпълни опит, или пък съдията покаже бял факт нарочно на състезателя. И нататък на това са начин, по който старши съдията ще определи кога ще започне да тече времето за даден опит. Даваме нататък. Ето виждате как съдията с бял флаг махнали вече конуса от снимката в лявата страна, отива снимката в дясно, прибира конуса, вдига белия флаг и казва, че може да се започне изпълнението на опита. Продължаваме нататък. Следващия. И тук как протича самото състезание при хоризонталните скокове. Значи, имаме най-напред броя на състезателите. Ако е голям, се налага да се направи квалификация. Обикновено техническия делегат или се определя той каква е квалификационната норма и казва всички участници ще направят квалификация, имат право на 3 опита, като щом преодолеят квалификационната норма, например за мъжете, например, беше 7 метра, и щом преодолеят 7 метра, да кажем, примерно, те нямат право повече да скачат, който преодоля 7 метра придобива право за участие в финалното състезание. Идеята е за финално състезание да се класират 12 състезатели. В зала го правят за 9 състезатели. В нашата наредба обаче все още държим на това да се участва на финал с 12 състезатели. И при това положение, ако нямаме 12 състезатели покрили квалификационната норма, то ако са 5, останалите 6 състезатели или там 7 състезатели ще бъдат в крайна сметка определени по
опитите, които са направили в трите им опита в пясъка и по време на квалификацията и които имат най-добри постижения, първите 7 ще продължат в финалното състезание. Случвало се е да е определила по време на техническа конференция такава ниска квалификационна норма, следствие давлението на треньорите, защото аз много им вярвах на тях. И те посочиха на едно състезание при 36 или 8 състезателки деца от 18, че е по-добре да определим норма 3,60 или там колко беше квалификационна норма. Какво се оказа на квалификацията от 36 деца, 32 покриха нормата. И тогава в финала всички са покрили предварително определена норма. Трябваше да участват и 32 състезателки участваха. Но това беше първият ми урок, в който вече не се доверявам на мнението на треньорите, а на статистиката. Вземаш финалното състезание от предходната година на това състезание, виждаш какво е било горе-долу участниците в финала, на първо, 10 или 8 постижение кое е, то е горе-долу това постижение, което се слага като крайъгълен камък за квалификационна норма за съответно състезание за следващата година. Но това е практиката, как доказва, че по този начин около 5-6, максимум 8 човека преодоляват тази норма и останалите ги допълваме с опити. Характерно за квалификационните е, че всеки състезател на скок дължина и троен скок, ако има квалификация на троен скок, то е изключено по принцип всичко може да стане, то всички трябва да направят не повече от 3 опита. Но ако може да покрият нормата от първи опит, тогава няма право той състезател да прави повече опити. Той просто напуска сектора с покрит квалификационна норматив. Така, ако останалите продължат, имат право само на 3 опита. Продължаваме нататък. Отиваме на финалното състезание. Там вече са се класирали 12 състезатели, или поне 12, защото може да станат и повече. Ако за последното място, дето до 12 обаче имам класирани 2 или 3 с някакви постижения, окей, те ще участват всички. И на всички тези, които са класирали за финалното състезание, им се дава възможност да направят по 3 опита. Пак реда на участване, както в квалификацията, така и тук на финалното състезание се определя първоначално с жребий. Този жребий определя кой след кой ще скача. Всички правят по 3 опита, прави се едно класиране на тези състезатели и се вижда кои са първите 8, които имат право на още 3 финални опита. Тия 3 финални опита обаче се правят в ред обратен на класирането. Тоест 8 ще скача първия, този, който е първи след първите 3 опита по постижение, ще скача последен. Имаше и опити на някакви състезания, след 5 опит на ново пак така да ги прекласираме, ще да стане по-интересно някъде, но това са вече въпрос на наредбата. Принципно обаче след 3 опит се прави класиране в обратен ред, скача 8-я първи и така всички правят по 3 опита, нали? И правото на тези, които придобият още 3 опита е, че за тях финалното състезание вече ще се състои от 6 опита и класирането се определя от постиженията в тия 6 опита. Какво значи, че на всеки кръг един състезател има право на един опит? Да, тече първия опит, значи това е първия кръг. Тече втори опит, това е пак втори кръг. Но и в първия, и във втория кръг и т.н. всеки състезател има право на един опит. И то в рамките на времето, когато му бъде определено дигнато флага и той участва и скача. Ако закъснее, му се пише несполучлив опит в рамките на времето отредено за опит. Или пък ако на състезателя е препречено да изпълни опита си, съдия или някой друг се препречил по пътя му, то технически съдията и реферът могат да решат този опит да бъде повторен, защото на състезателя е препречено без той да има някаква вина. Също може и състезателя, участвайки в 2 дисциплини, временно да отсъства от сектора, тогава старши съдията и рефера решават кога той ще направи своите опити. Ако той ще отсъства някъде, те могат да го кажат, че него опит след това може да го направи в края на втория кръг, нали? Ако се прибере до тогава, или на следващия кръг до края. Но ако той изтече целият кръг и той състезател не се появи в сектора, то неговият опит ще бъде зачетен за несполучлив и той го пропуска и ще участва вече в скоковете в следващия кръг. Така се случва често пъти, защото не се знае, като участвайки в различните дисциплини, кога точно ще се напаснат, участват в едната или другата дисциплина с броя на кръговете в опитите. Продължаваме нататък. Следващия слайд. Може ли да се промени мястото за скоковете? Значи, ако имаме някакви такива обстоятелства, които не допускат продължаване на състезанието, да, реферът може да промени часа и мястото на състезанието, зависимо от това, че в сектора не са невъзможно да се осъществи това състезание. Но
не вятъра, не и посоката на вятъра са основания да се промени посоката или на състезанието, или да се преустанови състезанието и т.н. Единствено обаче, ако се налага нещо да се промени и рефера е решил, че ще го прави това, той първо трябва да изчака всички състезатели да са изпълнили съответния кръг, да се направи опити в съответния кръг. Ако обаче времето е такова, че невъзможно да се затвори този кръг, преди да се прекрати състезанието, то тогава тези опити в този кръг на първите състезатели се анулират и когато се възобнови състезанието, на всички им се дава възможност отново да започнат състезанието при еднакви условия на този кръг. Продължаваме нататък. Тук даваме няколко примера за това кога има фал на дъската при отскачането. Естествено, там, където е червена стъпката, е обявено за фал. Но ще разберем защо. И виждаме сега, къде е 3 пъти А, откровен фал, защото състезателят е стъпил и пресякал тази равнина, вертикалната равнина, която де-факто разделя линията, дъската за скок и линията за измерването и състезателят нарушил равнината. Там стъпката С естествено е нарушение, защото нашия е стъпил след линията на измерването. Друг е въпросът при Д. И то червеното Д, защо е фал. Тук на тази дъска се вижда много добре. Имаме и Д прим, жълто. При него не е фал. Защо? Защото състезателят е скочил страни от дъската, но все пак с вътрешната част на обувката си докосва дъската за отскок. А когато скочиш страни от дъската, ти можеш да направиш засилването си страни от линиите на пътеката. Но при отскока не може да отскочиш в страни от дъската, дори и да не си нарушил вертикалната равнина на линията на измерването. Отскачайки в страни от дъската без да я докосваш, се отчита за несполучлив опит. Следващите червени, това е Е и Б, ще ги видим след това къде са нарушенията. Давайте следващото да видим за какво става дума. Там вече се отварят цели. Ето, това какво е? Нормален опит, в който не е нарушена линията за измерване. Въпреки че тук е зеленото е пластилина, но края на зеленото и бялото фактически е линията за измерване. Нормален опит. Продължаваме нататък. Следващия слайд. Фал. Защо? Защото е стъпен вътре в нарушена равнината. Фал. Следващия не е фал. Не е стъпил на дъската, но е пред дъската. Не е страни от нея, затова не е фал. Тук е стъпил след дъската, откровен фал. След това, тук малко трудно виждам външната част, път да стъпи от другия край на дъската. Той, дето е правил импровизациите, не е нацелил, явно не разбира от скок дължина, както и да е, но дъската е докосната с отскачащия крак, с част от обувката и се счита за нормален опит. Тук обаче отскачащия крак е встрани от дъската и се счита за неуспешен опит. Така, ето ги успешните опити, ето ги и неуспешните опити. Продължаваме нататък. И виждате сега новото правило, което сега е, че ако тази линия на измерването и равнината, която се издига от него, е нарушена от връзките на обувките, нали разбирате? Или разхлабена обувка нещо така нарушава тази равнина, но не с обувката, където ние сме стъпили върху основата, то това не се счита за нарушение. Също и когато приземяваш, или при случая може и да падне нещо, шапка или някакво бижу, което е било насъдено по време на отскока, то падне и наруши тази равнина, то не се счита за нарушение. Даваме нататък. За тройния скок. Тройния скок има определена последователност и тук пак правилника, както при спортното ходене, както при скока на височина, трябва да се отскочи един крак и тук правилник се намесва в техниката и казва, че скока има своеобразна последователност от подскок, крачка и скок. Какво е подскок? Да отскочиш от единия крак и да приземиш на същия. Какво е крачка? Да отскочиш от тази крак и да приземиш на другия. И какво е скок? То приземявайки на другия крак, ние да направим своеобразен скок в пясъка, където да приземим. И това са трите последователности. Подскок, крачка и скок. Изискването на правилника е, нали, да стъпим на дъската, без да нарушаваме вертикалната равнина на линията на измерването и след това да изпълним тези три крачки, като ако докоснем
по някакъв начин, замахвайки напред с маковия крак, при осъществяването на тия три подскок, крачка и скок, тия три части, то може да се докосне, но това е в рамките на маха и не помага на състезателя и се счита за нарушение. Много отдавна имахме един съдия, който сядаше по средата на тия три скока и ако състезател така пристържеше, както се казва в кавички, с маковия крак, се счита за четвърто докосване и се счита, че имаме фал. Сега това нещо не се счита за нарушение, но това не счита, че някой може да направи някакво си оттаскане допълнително. Не, трябва да има три последователни отскока, чисти и ясни, без да се извършва четвърто. И в тази последователност подскок, крачка, скок, защото сме присъствали на състезание, когато състезател направи крачка, скок и самия съдия не реагира. Или пък състезател направи 4 такива подскок, крачка, скок и състезателя си гледа дъската и не реагира кой е станал след нея. Значи съдията трябва да следи всички двигателни действия от момента на засилването до поставянето на крака от дъската за отскок, къде е поставен, и до приземяването му и напускането на тръпа. След като състезателят напусне тръпа, а това е първият досег с площта извън тръпа за приземяването, то това се счита, вече може да се счита, че скока е завършил. Продължаваме нататък. Това го гледахме за тия фаловете. Давай нататък. И гледахме, че в скока на дължина, дори е забранено да се използва скокове, които по време на засилването или по време на самия отскок или теж да се извършват движения, свързани с примятане. Това за скока на дължина и троен скок е забранено. Продължаваме нататък. Следващия. Така. Сега видяхме стъпките отдея вляво, където е около дъската. Сега виждам какво се е получило. Виждаме, че имаме едно положение на състезател който е отсъден като фал. Защо? Защото горе на тръпа гледаме. Защото състезател при приземяването си е докоснал площта извън сектора за приземяване с ръката си, която е по-назад спрямо белега, който е оставил при приземяването си. Последната част на белега. При това положение фала е на лице. Обаче виждаме долната част на тръпа, как състезателя F е приземил и си е докоснал с ръката си напред спрямо белега, където остава в пясъка. В този случай този опит се счита за успешен. Имаме неуспешен опит при състезателя Хикс, който приземявайки се е тръгнал да излиза, но първият досег с плътността извън тръпа, пясъка, е по-назад спрямо белега, който е оставил. Тогава излизането назад и докосването на площта, по-назад от белега, който е оставил, се счита за неуспешен опит. Ето и това са различните неща. Относно измерването, виждате, че при всички случаи постижението се измерва по линия, която е перпендикулярна на линията на измерването. Тоест, дори да е в страни, много далеч от дъската, то се пуска удължение, дали се слага друга дъска, успоредно на тази, която е затварящата, и по този начин се маркира къде е продължението на линията на измерването и се измерва реално постижението, което е перпендикулярно на тази линия на измерването, а не по диагонал. Продължаваме нататък. Следващия слайд. Тук имаме още по-откровенно излизане на състезателя, който е тръгнал да излиза назад. Това е състезателя в случая Ж, който е приземил и е откровенно излезнал назад, което е фал. Продължаваме напред. Следващия слайд. Така, тук е импровизирано, не е импровизирано, а няколко стъпки, които е завършен един скок на един състезател, в който съдите не му дадаха неуспешен опит и това се облагодетелства и наш състезател можа да влезе в финала на троен скок, но виждаме как един турски състезател, приземявайки се при едно, залита и то така залита назад, че с ръката си се подпира далеч по-назад с дясната си ръка извън тръпа и така напусна тръпа. При това положение би трябвало да му бъде даден нарушение, че докосването на тръпа е по-назад от белега, който остава в пясъка и би трябвало да бъде фал, но съдиите не разбраха или не догледаха положението, но отсъдиха успешен опит и така нашия състезател не може да влезе в финал за сметка на този. Продължаваме нататък.
Как става измерването на постиженията при скоковете? Естествено, рулетката има 0 и друга част, където се навива в рулона. Виждате, че нулата на рулетката се поставя там, където е оставен последния белег или оставен състезателя по отношение, където се намира дъската за отскок и линията за измерване. Ето виждате, той състезател е скочил крайно дясно. Виждате как рулетата се изпълва перпендикулярно на линията за измерване и как с една дъска е удължена линията за измерване и е измерен по перпендикулярен път самото постижение. Но постижението се отчита там, където е дъската за отскок и линията за измерване. И тук още по-добре е показано как, когато постижението не е закръглено на цял сантиметр, то се отчита на по-слабото постижение. Виждате в случая, нали, той ще бъде 8 метра и 6 см, а не 8 метра и 7 см. Защо? Защото линията продължава и имаме 8 метра 6 см, 8 метра 6 см и малко отгоре, но понеже не е закръглен с 7 см, се сваля постижението на предходния сантиметр. Продължаваме нататъка. Ето начин на измерване. Белег, перпендикулярно към дъската, нали, към линията на измерване. Давай нататък следващия. Тук са няколко сходни. Ето вляво пак търсим перпендикулярно. Навън, където удължаваме, затова говорихме преди малко. Давай нататък. И тук виждаме сега как, приземявайки се, самата състезателка с косата си докосва пясъка и това се хваща от високочастотната апаратура, която снима тръпа за приземяване. Вижда, че е разместила там някакви писачинки и това го определя като белега, който е най-близък до дъската и вместо да дадем постижение над 7 метра и се отчита постижение под 7 метра. Нали разберете? Това е цялата история. Продължаваме нататък. Измерването естествено е добре, когато става с бусолите и с този начин на определение на разстоянието, който определя естествено по математически път какво е постижението. Продължаваме нататък. Но това не винаги е на лице. Обикновено металната рулетка първо служи за наличие на тарировка на тази апаратура, която видяхме преди малко. След това през определен период понякога се следят опити, се виждат дали тази апаратура не променя своето изчисление и зато и често пъти се налага притариране. Така че това, че използваме електронно измерване, не значи, че то не трябва да бъде контролирано по един механичен начин от време на време. Сега, свършва състезанието, естествено победител е той, който е скочил най-добър резултат от всичките опити. Когато имаме равенство, на времето равенството за първото място се решаваше с надскачане, т.е. прави се допълнителен опит, сега вече го няма това нещо, равенството при всички случаи остава, но равенството остава тогава, когато всичко останало на лице. Ако най-доброто постижение на един състезател е равно, то се гледа вторието по сила постижение. Ако и там е равно, гледа за третото и така нататък, докато не се стигне до извода, че всичко е равно, което е почти изключено. Но представете, че пък всички са правили фалове, един от първи опит е скочил 7 метра, другия е скочил 7 метра от 6-тия си опит. Но и двамата са правили по 6 опита, то равенството е на лице. Нищо, че един е го направил първи, другия го направил в 6-тия си опит. Имаме 7 метра равно и равенството ще бъде на лице. Друг е въпросът, че когато имаме рекорди, се следи за вятъра. Както говорихме за бяганията, он е ветромер, но тогава не ви казах, че за да бъде рекорд, трябва да бъде вятъра не по-силен, не повече от 2 метра в секунда. Така и за скоковете. Имаме ветромер, който след малко ще го покажем, който пак се разполага отстрани на пътеката за силане и горе-долу на същите параметри. И така се следи при всеки един опит какъв е бил вятъра по пътя, насрещан, с каква сила, записва се с до 10 от измерението и когато вятъра е бил не повече от 2 метра в секунда по пътя, то ако е рекорд, постижението ще бъде признато. Ако е над 2 метра, се счита за постижение, постигнато при попътен вятър над 2 метра. Когато имаме рекорд, там имаме вече метална рулетка, 3 съдии, калибрирана и всичко това трябва да бъде уточнено, прецизирано, за да бъде уточнено точно какво е било това постижение, което го считаме за рекорд. Продължаваме нататък. Ето едно състезание, в което е протокол за скок дължина. Може и на троен скок. Виждате как срещу дадените състезателки са записани постиженията от първи опит, от втори опит и от трети опит. Виждаме как тук има обозначени с хищче фаловете, виждаме с чертичка пропуснатите опити, виждаме как след трети опит е направено класиране. То е определено най-добрият опит
на тези състезателки след първите 3 опита. След това виждаме как те са класирани, че най-добър опит има състезателката, която фактически е на първо място с 6,66. Нищо, че ги постигна в трети опит след 2 фала, няма значение. Тя е на първо място и така са класирани останали състезателки. Поне с как тук ли 8 състезателки, то тогава за финалните 3 опита ще продължат всички състезателки. Защото са 8, не повече. И тия всички състезателки продължават в следващите 3 опита в ред обратен на постиженията им от първите 3 опита, като тази състезателка, която е без опит, ще скача първа, защото тя изобщо не е показала постижение, но е 8 в осмицата. Тя не е 8, но е в осмицата, които имат право на 8 опити. Ако са били 9 състезателки, тогава възниква следващия казус. При 9 състезателки и след като тази състезателка има 3 фала и някоя друга състезателка има също 3 фала, то тогава на следващите 3 опита ще продължат да участват само 7 състезателки. Защо? Защото 8-та и 9-та нямат никакъв резултат. Но когато състезателките са били повече от 8, в случая 9, една от 8 повече, няма значение, може са и 10, може са и 11, то тогава, при това положение за следващите 3 опита се класират само състезателите, които са регистрирали някакъв резултат, а не 3 фала. Но ако са само 8 състезателите, те по принцип вече се знае, че те ще имат право на 6 опита, дори да направят първите 3 опита фал. Това трябва да се знае много добре от съдиите, особено когато става дума за такъв тип определене. Кой колко опита има да прави и кога ще бъде допуснат до финал. Така, виждате се след втори. Нещо имаше проблем, не знам как се затворил микрофона ми. Чувате ли ма сега? Някой го е запушил под микрофона, да разбира. Така, виждаме казуса, в който на състезателките от 8 участнички в финала са направили по 3 първоначални опита, но поне са само 8, се знае, че всички тези 8 състезателки ще продължат да направят следващите 3 опита. И това нещо, де-факто, не лишава състезателката Памела, или как е съкратена тук, която има 3 фала в първите 3 опита, защото тя е в рамките на тия 8 състезатели, които са участвали в това състезание. И тя скача последна във вторите 3 опита и т.н. в крайна сметка се е класирала дори трета. Но представете си, че тази състезателка не е била сама, а имала още 2 или още една, над 8, значи са били 9 или 10 състезателки. Тогава всички състезатели, които са направили неуспешни опити в първите 3 опита, нямало право да продължат. Защото тогава, когато са над 8 бройката, ние чакаме кои са тия състезатели, които имат успешни опити, за да ги класираме в осмицата за следващите 3. Не може състезател с 3 фала да се класира в осмицата, ако състезателите в началото на състезанието са били не 8, а са били 9, 10 и т.н. В случая са били само 8, тогава състезателката с 3 фала има право да продължи за следващите 3 опита. Ако са били 9 и други 2 са направили по 2 фала, то по 3 фала по-точно, то и 3-те няма да продължат да направят това състезание, а ще продължат с 3-те опита до края на състезанието, вторите 3 опита, само 7 състезатели, които имат реални постижения след първите 3 опита. Продължаваме нататъка. Когато правим скока на дължина, виждаме и троен скок, помощта и на такива ветропоказатели, които се поставят отстрани на пътеката за засилване и показват на състезателите доколко, с каква сила, каква посока, без да дава някакво цифрово изражение, духа вятъра, и те в рамките на времето, за което им е предоставено за опит, могат да използват това време, да използват така полаха или пък затишието на насрещния вятър, за да изпълнят своите опити, но всичко трябва да стане пак в рамките на позволеното време за изпълнение на опит. Продължаваме нататъка. Ето го ветромера, който гледахме и при сбяганията. Пак изискването е, че ветромера се поставя на разстояние повече 2 метра страни от пътеката, там беше 2 метра страни от пистата, също е на височина 1,22 и тук е височина 1,22, само че там се поставяше при бяганията на разстояние 50 метра от финалната линия, тук се поставя на разстояние 20 метра от дъската или по-точно линията за отскачане.
Друг е въпросът, когато трябва да се пусне витромера. Витромера се пуска, като се използва един белег, който поставя съдията на витромера, когато е скок дължина, го поставя на 40 метра от линията за измерване, а когато е при троен скок на 35 метра от линията за измерване и гледа състезателя, който се засила, когато мине край този белег, включва в продължение на 5 секунди този витромер да измерва посоката, по-точно и силата на вятъра по посока на бягането. И сега, в зависимост от това, ако състезател обаче не използва толкова дълго засилане, а по-късо, т.е. белега остане зад него, той тогава витромера се включва от момента на тръгването, на засилането на този състезател. И пак продължение на 5 секунди. Онова, което е характерно, пак ви кажа, че записването на постиженията са в посока за кръгляне къмто десетата. И виждате, при сила на вятъра 1,91 от метра секунда се закръгля на 2 метра секунда. Тоест в ущърб на състезателя. Тоест по пътния вятър е бил 2 метра. Обаче ако е бил насрещания 2 метра 0,9 метра секунда, той се закръгля пак на 2 метра, т.е. е бил по-малко насрещан. Както видите и тук закръглянето, както и при хронометрите, винаги е в ущърб на състезателя. Ако е по пътен вятър, ще го направим към по-силния вятър по пътен. Ако е насрещен вятър, ще го закръгнем към по-слабия насрещен вятър. Следващото. Ето закръгленията на витромера. Ето го и белега, който е сложен в случая на колко метра? Мисля, че е на 35 метър при троен скок. Как съдията гледа кога състезателят ще мине край този белег, за да включи витромера в продължение на 5 секунди. Продължаваме нататък. Пак говорихме това за контакта между треньори и спортисти. Продължаваме нататък. Облеклото на скачачите. Виждате, че последните или не последните, но от скоро време намалиха броя на номерата и то стана след като Шпанович на едно състезание загуби световната титла, след като номера на гърба и остави белег в пясъка и това беше хваната от високо разделителната апаратура, която седи пред тръпа с песачинките, как се премества след скока. И след това се разгледа този случай и разрешиха състезателите в скоковете да използват по един номер. Бил то на гърдите или на гърба, както те решат. А иначе екипа е според заявение, имаме и дължина на шиповете. Виждаме, че при скок височина е допустимо шипове малко от нормалните 9 мм, които са при скоковете от пътека, овчарски скок, дължина и троен скок, докато при скок височина е допустимо дължината на шиповете да стигнат до 12 мм, зато и там при зоните за скок се наричат тези зони стрес зони, малко повече са укрепени, по-дълбоки се правят, за да може да не се нарушава покритието на пистата. Продължаваме нататък. Следващия слайд. Ето говорим пак за дебелината на подметката от 20 мм скок височина, овчарски скок и скок дължина, 25 мм за троен скок. Броят на шиповете, както при бягането, 11, гнездата толкова. Виждаме и дължината на шипа и неговата ширина. Тук това сме го включили, защото се измерват не само дължината на шипа, но се измерват, че на 4 мм от върха на шипа да има вече неговия диаметър да бъде на половината, 4 мм да бъде на половината от ширината от дължината на шипа. И тези неща се слагат едни матрични такива модели, които фактически примерват дали това отговаря на изискването и това се прави по време на проверката. Продължаваме нататък. При скоковете как се прави съдийството. Продължаваме нататък. Сега, давай нататък. Това са снимки от комисиите. Първото нещо. Имаме скок. Видяхте преди как съдиите се занимават да подготвят сектора, да проверят летвата, провисването на летвата, да видят разположението на стойките, да ги маркират, да ги вертикализират и т.н. При овчарския скок да направят стойките така, че да симетрично добре разположени спрямо осевата линия на засилането, да се види нулевата линия, как и откъде се движат на 80 см вътре стойките. Всичко това се проверява, летва, поставки, няколко резервни летви и т.н. Както тук за овчарския скок не ви казах, но там имаше и още един показалец, който показва на какво състояние от нулевата линия
е летвата, защото всеки състезател е посочил това отстояние преди да започне опитите на съответната височина. Те минават през секретарката маса и казват: искам на тази височина отстоянието на движението на летвата да бъде на 40, може да бъде на 60 или на 80 см спрямо нулевата линия. Ако това нещо състезателя не го каже, то се остава на предишното, както е заявил, и той, ако поиска някаква корекция, преди се казваше, че това ще стане в рамките на опита, сега изобщо това не се прави. Просто трябва да се скача на това, което той оставя. Не се донаглася летвата. Другото нещо, важното е, че когато започне състезанието, старши съдията е този, който трябва да разпредели кой съдия от неговата комисия, какви функции се изпълнява, кой ще бъде при състезателите, къде ще бъде разположен, кой ще бъде на това табло, което оказва какво е разстоянието на летвата спрямо нулевата линия, кой ще бъде на часовника за изпълнението на опита, кой ще бъде секретарията, кой ще вдига летвата и т.н. И всичко това трябва да бъде, всеки да си знае функциите и да знае какво гледа, какво следи и какво докладва на старши съдия. Така, ветромера къде се разполага, пак се контролира от съдиите, казах и как. Всичко това предварително трябва да бъде направено преди още да се изведени състезатели. Състезателите, когато се изведат, тогава пък трябва да имаме функциите как да обезопасим техните пробни опити. След когато започнат скоковете, как да наблюдаваме състезателите да не използват сектора за отскачане, за засилане, и пътеки за засилане, за пробни опити, между опитите и т.н. Да се слага конуса, който затваря сектор за изпълнение на опити, било скок на височина, било то скок на дължина, защото състезателите малко трудно се ориентират в кой момент сектор е затворен и отворен, затова с един конус или с флаг се застава пред самата летва или самия сектор и се спира на изпълнението на опити от състезателите, докато не бъдат поканени за това. Продължаваме нататъка. Важно е да се знае, че особено когато ние ще говорим за залата, но тук имаме пътеки за засилане, набиране на висока скорост, пресичане на тия пътеки от състезатели, други или пък някакви от помощния персонал, дори от съдии и т.н. И всичко това трябва да бъде под вниманието на всички съдии, които не само наблюдават състезанието, но и наблюдават и условията, в които то протича и каква опасност се създава и дали не може да се предотврати. Например, скока на височина често пъти пресичат пистата за бяганията. И тогава трябва да има съдия, който ще каже на даден състезател: няма да правиш опита, има бягане, след това пък ще спрат състезателите, които загряват на пистата, така че да осигурят коридор на състезателя, който да се засили. И всичко това е свързано с обезпечаване на безопасността, да не се засекат някакви атакуващи, спринтиращи състезатели по пистата с засилващия състезател към скока и т.н. Същото е при скока на дължина, да се обезопаси след като направи скока, излизането на състезателя от тръпа. Някой път още при загряването състезателите пробягат през тръпа. И представете си, на другия край на тръпа са легнали по няколко журналисти с фотоапарат и искат да снимат скоковете. Напротив, трябва да се освободи. Казвам, че 2,5 метра трябва да има за тръпа свободна зона. Това е нищо. Трябва да има повече свободна зона, защото един състезател, който влиза близо 10 метра секунда и тръгва да скача, той трудно ще се спре в рамките на 5-6 метра след това. Затова там трябва да се вземе условие състезателя да намери пътя, по който се оттегли от скочището, а не да се сблъска с камерите на фотоапаратите или на някакви други. Всичко това зависи от старши съдията и рефера, които контролират провеждането на състезанието в съответната секторна дисциплина. Даваме нататъка. Преди старта, естествено, имаме стартов лист, жребий, определене по този жребий, кой след кого ще скача. Този стартов лист се занася на проверката. Там се проверява освен номерата, там е екипа, там и шпайковете и забранените продукти. И след това придружаваме излизането на състезателите в сектора, но в сектора не значи, че трябва да бъде подчинено на времето, което предварително е посочено. То трябва да се спазва, естествено. Но ако представете, че предишната дисциплина се е забавила и сектора все още е заед от състезатели, то няма работа състезатели да бъдат изведени и оставени в някакъв ъгъл на терена. Състезателите остават в зоната за проверка, докато те не бъдат поканени от рефера или старши съдията, който се провежда дисциплината,
да бъдат изведени на подготвен вече за разгряване сектор в тази дисциплина. Това е нататъка. Следващата, така, при вертикалния скок ви говорих. Първото нещо е да се онагледява и да се знае при съдията, който е при състезателите, кой след кого ще прави опит, защото това е много важно, там има пропускане на опити и т.н. И това трябва предварително тази информация да стига до съдията, който при участниците, който да подготви всеки следващ състезател, когато идва неговия ред, въпреки че има един предварително изтеглен жребий на последователно скачането. Тук при вертикалния скок често пъти това се размива. Отделно, нали, и при всички скокове трябва да имаме записване резултатите от двама съдии, т.е. единия секретар го записва, а друг, да кажем, съдията на таблото или някой друг с втори протокол също води, за да имаме два независими протокола при евентуални спорни моменти, да се види какво е дадено като информация и какво е записано. И естествено да се следят белезите. Това казах много важно, особено за скока на височина, но и за другите хоризонтални скокове. Дали състезателите използват до 2 белега, щом приключи състезанието, тия белези да изчезнат от местата, където са поставени и там да останат само белези на състезатели, които се състезават. И другото нещо, по всяко време да се следи, да не би някой състезател да включи трети белег и т.н. Така, продължаваме с нататък. Следващия слайд. Дайте нататък. Така. Тук е показано и друго, че състезателя иска информация за това къде е стъпил. И това къде е стъпил състезателя, често пъти рефера или старши съдията може да подадат информация за съответно нарушението, колко е пристъпено. Но информация за това дали е стъпил една стъпка преди да ската или в страни и т.н. при положение на успешен опит, те нямат право да дават нито наставление, нито друга информация за състезателя помощна. Тази помощна информация може да се даде от треньорите, с които състезатели имат контакт. Давай следващия кадър, Селена. Така, тук, което записвахме, е използването на белези по пътеката. Виждате как някои белези са върху линията на пътеките. Това не трябва да се случва. Белезите трябва да бъдат поставени извън линията на пътеката, ограничаващи пътеката на засилването. Продължаваме нататъка. Съдийство след дисциплината. Естествено, виждате как тук тези съдии събират инвентара, но много важно е да бъде оформен протокола с крайните резултати, резултатите от витромера към тях, когато е хоризонталните скокове. Естествено, реферът трябва да разгледа протокола и да го разпише. Напускането също трябва да стане организирано от цялата съдийска комисия, която естествено да подготви и уредите, които да се върнат в инвентара, трябва да се върне в склада. Естествено, по-нататък протоколите стигат до секретарията и се карват в архива или по-точно главния протокол на състезанието. Даваме нататък. Когато стане дума за награждане, това е друга тема, после ще говорим. Сега тук има няколко примера, които можем да ги прескочим, защото тук няма възможността да гледаме кой е първи, кой е втори, просто се вижда случаите на равенство. Даваме нататък, да. Ето къде няма равенство. Защо? Защото 2 метра от състезател Б в фигурата вдясно е преодоляна от втори опит, затова първи ще бъде състезател А, втори ще бъде състезател Б. Продължаваме нататък. Така, тук пак няма равенство, защото 2 метра е преодоляно от един състезател от втори опит, но другия от трети. Даваме нататък. Виждаме фаловете, сполучливи опити, пропуснати опити и виждаме крайното класиране е дадено състезател на първо място, който е преодолял 195 от първи опит. След това идва състезателя, който е преодолял 195 от втори опит, след това 195 от трети опит. И изобщо не гледаме броя на неуспешните опити на състезателя Б, че е направил неуспешни опити преди това, след като той има предимство по опита, с който е преодолял последната височина, която де-факто са преодоляли и останалите. Затова той е на първо място, нищо, че има фало и преди това. Не е преодолял височината от първи опит. Продължаваме нататък. Тук имаме следния вариант, в който имаме пак равенство на 195. Виждам, че 195 е преодоляно от двама състезатели А и С от първи опит и те би трябвало да разделят първото място, но се броят броя на неуспешните опити преди този успешен.
И виждаме, че състезател С има само един неуспешен опит, докато състезател А има два неуспешни опита, затова състезател С е първи, състезател А е втори, а пък състезател Б отива на трето място, защото преодолял 195 от втори опит. Нищо, че има неуспешно, това всичко му успешно преди това. Давай нататък. Тук става още по-така за внимание. Всички са преодоляли 195 от втори опит. Имаме равенство на последната преодоляна величина от втори опит, но търсим броя на неуспешните опити преди това. И приброяваме, виждаме, че състезател А има 3 неуспешни опита, състезател Б 5, състезател С 4 неуспешни опита. И на база на броя на неуспешните опити, на първо място се класира, т.е. с най-малко неуспешни опити преди преодоляната височина. Това е състезател А с 3 неуспешни опита, след това идва състезател С с 4 и т.н. Давай нататък следващия. Така, тук имаме и пълно равенство. Защо? Защото състезателите имат едно и също постижение. Това състезателки на 195 от втори опит. Това, че състезателка С не е направила никакви опити преди това, на предишните височини, а само от втори опит предлага 195, няма никакво значение. Тя има просто постижение на 195 от втори опит. Също е състезателка Б, нищо, че е скачала, както и състезателка на всички височини е скачала успешно, но в крайна сметка всички имат успешен опит на 195, по 3 фала на 2 метра и равенството е на лице и за трите състезателки. Давай нататък. Едно малко голямо такова, ще го видите като вземете да видите как е направено класирането, едно голямо състезание, един протокол. Продължаваме нататък. Така, тук имаме малко по-сложна конфигурация. Всички от втори опит, но се броят опитите пак назад и се вижда състезателя с най-малко фалове до тази височина е класиран на първо място. Другите две състезателки имат по 3 фала и зато и заемат двете второ място. Трето място няма да има, просто следващия след тях ще бъде на четвърто място. Продължаваме. Пак нататък ще го видим пак защо е така. Тук става дума за равенство на постижението от трети опит на 195, как две състезателки са скочили. 195 от трети опит и имат еднакъв брой фалове до това и затова те са класирани на пето място като равно постижение. Обаче останалите им е намерено, те, които са на второ място, пък имат по 3 фала, но са скочили от втори опит. Виждаме там на второ място имаме едно първо, две втори, едно четвърто и след това имаме 2 пети места. Виждате, че липса трето място, защото имаме 2 втори. Нали видите? Така. И т.н. Продължаваме нататък. Давай нататък, това са ясни неща, които говорим. И тук прискачаме и тия, че нямаме време. Давай нататък към следващата презентация. Това е за хвърлянията. Ако искате да ви дам малко почивка, преди да почнем за хвърлянията, за 15 минути за едно кафе и пак 15:30 да започнем. 10 минути. Добре, 10 минути почвам. 7 даже. 15:30. 15:30. Да. Добре. Добре. Recording has stopped. Recording has stopped.
Силвана, подготвяй. Пускай слайда за